Какво става, хора? В днешния видеоклип ще пробваме лутеницата. Айде! Беше адски трудно да я намерим. В Sunday Heavy я намерихме, няма я в Фантастико. Нямаше тая. Нямаше малко смяната, ето така изглежда. И мисля, че ще е вкусна. И Венци идва. Ето така. Ето носа питка, че той забрави. Ето чакай малко за мен и малко за тебе. Домашна питка. Хора, гледате ли Игри на волята? Майко! О, това е уникално. Падна! Нищо. Ето вижте. Нищо ми няма. Значи има вкус. Това е истинска лутеница. Лутеницата на баба. Има това е истинска лутеница. Дай ми хляб или... Ай така. Така го слагай сега много. Значи уникална хора, просто Истинска лутеница. като намериме другата лутеница, като я намерим Бялата. Бялата ще отидем и ще купиме. Или от Sunday Heavy. И също ще купиме ето такава една, още една айде лутеница. Защото Така че айде беги, зареждате си лутениците на всяка защото са много вкусни. гледате този клип и коментирайте. Много са вкусни. Много са вкусни. Но много. Съставки. Няма го чета сега. Така, това е 10 от 10 истинска лутеница. Едросмляна. И да, хора, мисля, че е мега готина. Ето така изглежда от всичките страни. Да станем 200 000 човека. 2000 човека, не 200 000. 220 нищо. Така, аз мисля, че е уникална. 10 от 10. Чао от мен, хора, и бай! Абонирайте се, лайкнете, бай!